Добър ден, уважаеми дами и господа! Добър ден, скъпи приятели! Вие са студио Справедлива България и ако искате да не гледате вкъщи на домашния телевизор, свържете се с вашия кабелен оператор. Добре дошли в предаването Роден дом с мен, Елена Табанова-Димитрова. Тук ще говорим с хора, които обичат България. Тук ще търсим отговор как да намерим по-хубав и по-добър живот в нашия роден дом. И днеска при нас в студиото сценарист, режисьор Александър Томов. Здравей, Александър! Добре дошъл в предаването. Много се радвам да ти видя пак при нас в студиото. Добре заварил. Здравейте на вас и на вашите зрители. Благодаря. Ние ще говорим на те, ако ти разрешиш. Да, разбира се. Сашо, може да разкажеш сега за... Ти участвал в нашия фестивал, да. Славянска приказка, тази година в журито и скоро ще имаме и твой фестивал. Ще имаме фестивал, който има финал през януари, така ли? Да, мисля, че януари ще правим големия финал, след като измине една година, съответно, от нашия фестивал. Мисля, че януари някъде се пада. Сега кажи, твоите впечатления от нашия, от кинофестивал Славянска приказка. Как мислиш? Много добри впечатления имам. Аз, организацията беше много голяма, много стройно подредена, така да кажа, с много различни участници, много интересни филми от целия свят, документални, игрални, всякакъв тип филми. И за мен беше наистина чест, че бях във вашето жури. Надявам се пак да ме поканите. Да, разбира се, и за нас голяма чест, че ти беше част от нашия фестивал. Вече ти с нас. Така да винаги да кажем. И добре, да, аз също тая година получих някакво удовлетворение, че толкова много участници от целия свят. И от Европа, от Америка, от Азия. Значи от филми, имаше и руски, и украински филми, имаше и казахстански, узбекистански, американски, френски, турски. Така че голямо разнообразие. Жалко, че много малко време за прожекции. Нямаше възможност да покажем всички. И така. Но на теб какво най-голямото впечатление от концерта? Выступление на какъв артист? Защото ние имаме традиция. Традиция откриваме с концерта и закриваме фестивал пак с концерт. Аз бях много впечатлен от танцовите изпълнения там, които бяха, защото не бях виждал такива неща, просто много професионални, много добре подготвени. Също така от някои народни песни, които се пяха, бяха изключително на много високо ниво изпълнени. Благодаря. Моля. А ти как планираш свой фестивал по принцип? Нашия фестивал, екрана е ваш. Да, ти кажи още за нашите зрители. За фестивалът, кой може да участва? Това е фестивал за късометражни филми. За нашия фестивал. Да. Това е фестивал, нали, с риск да се повторя. Защото ние плавно от нашия фестивал идваме към вашия фестивал. Добре. Значи, с риск да се повторя, приемаме всякакви филми, стига продължителността им да е до 11 минути. Абсолютно всички жанрове се състезават в една категория. Нарочно не сме направили различни категории, както при повечето фестивали, за да се види зрителя какво би предпочел, примерно спрямо анимационно, документално, игрално, експериментално кино. Може би е малко странен този, нали, специално този критерий, но обмислено и нарочно е направен по този начин. Според теб, какво харесват зрители? Документални или анимационни филми? Късометражни, аз говоря за твоето, за участие. Как зрители, какво харесват? Много е различно. Значи, игралните филми, късометражните, пресъздават, зависи каква история е пресъздадена. Те са много така въздействащи, защото за кратко време разказват една цяла история. Но от друга страна, документалните филми са много познавателни, така, ако мога да ги нарека, т.е. много нови неща могат да се научат от тях като теми. Ние имаме, нали, за траките поредица и други такива поредици, които текат при нас. Сега няма да казвам, няма да издавам всички, но документалното кино е много с познавателна цел, този тип документално кино.
А знаеш какво на мен харесва? Какво? Тези познавателни исторически документални филми. Защото за тези 11 минутки ти научаваш много интересна нова информация. И то за някакъв град. Например, там беше за Русе, за други градове. И ти научаваш много интересна информация. И може би аз много обичам анимация, да кажем така. Не моята жанр. Но тези малки документални филми много харесвам. А защото аз много пъти бях на твой фестивал и там видях тези филми реално и полезни. Но много често печелят други филми, награди. Може би сега модерно нещо друго, като говорят експериментални филми. Обаче аз не харесвам. Аз съм консерватор. Реално консерватор, защото и на нашия фестивал има много експериментални филми. Но аз мисля, че експериментално е добре. Даваме възможност. И хубаво това нещо. Но все пак аз предпочитам нещо класическо. А ти как? Аз точно визирам тези документални исторически филми, за които говориш, които дават много нова, много полезна информация, малко известни факти има в тях на зрителите. Също анимацията е много интересна, но пак казвам, всеки жанр си има своя чар и затова нашата публика сме оставили да избира изцяло кой филм да бъде победител. А каква публика посещава прожекции по принцип? Много разнородна. На някои филми съответно идват сценаристи, режисьори, които участват там, нали, водят техни приятели. Но гледаме да събираме всякакъв тип разнородна публика, не само от света на киното, а и просто зрители. Зрители, за да може да има различна оценка, различно мнение. И филма, с който е с най-много гласове, печели. Това е нашата традиция, която... А може ли такова нещо да дойдат някакъв режисьор с много делегати, да кажем така, и те ще гласуват и повече избират? Може ли такова? Възможно ли? По принцип може. Ние нямаме ограничения в това отношение, но не се е случило. Обикновено екипите идват с няколко души. Сега, ако той дали преднамерено някой иска да дойде с много хора, за да гласуват за неговия филм, възможно е да стане, но не се е случило до сега. Аз видях, че много хора гласуват реално кой харесва какъв филм и аз винаги гласувам за филм, който харесва. Само един път спечелил филм, който аз харесвах, за съжаление. Но все пак това е и принцип на демокрация, принцип на подбор, на избор за филм. Това е много добра идея. Принцип на свободен избор и точно затова различните жанрове при нас се състезават всъщност в една единствена обща категория. Има филми, които участват режисьори, 1, 2, 3 филма. Ако, например, 3 филма на един режисьор победили в някакъв... Какво да правиш тогава? И трите филма се състезават за годишна награда. Просто, това не е либералната система за оценяване. Имали сме такъв случай. Мисля, че един режисьор Димитър Димитров победи 2 филма. Да. Аз точно говоря за него, защото... Тоест, ние сме акцентирани върху филмите. Тези 2 филма, независимо на кой са били избрани като победител в фестивала и съответно имат право да се състезават за годишната награда. А колко филма състезават за годишната награда? 12? 11, защото 12-та вечер, нали, е финална. 11 филма, нали, ние сме от числото 11, както много пъти съм казвал. Значи 11 филма се състезават, тя ще е парична, ще има първа, втора и трета парична награда. Парична награда? Парична награда, ще има годишната. Годишната награда ще е парична. Сега не искам да издавам суми. Не, няма да издаваш суми. Няма да казвам, те подлежат все още на съгласуване, но ще има парична награда първа, втора и трета. И статуетка специално направена. Браво. А пак фестивал ще бъде в Арт Хотел, да? 158. Арт Бар 158, това е нашето официално седалище. Но там много хубаво място. Да, много хора са изненадани, доволни от мястото. Има 3 големи екрана, които се виждат от всяка точка на бара. Бара събира доста хора. Да, доста хора. Защото на нашия фестивал дошли много хора и... Поне 150 човека. И хората харесвали. Да, така че със съдействието на Румен Балабанов и Ирена Георгиева, там е нашето официално седалище, така си остава, нямаме намерение да го променяме. Можем да благодарим Румен за подкрепа, за помощ, защото той подкрепил нас в тая инициатива да открием фестивал при него и направим прожекции.
Така че благодарим за тая подкрепа и, в общем, хуманитарна инициатива, да кажем така. Той също е един от създателите, нали? Аз този фестивал не съм го създал сам. Заедно с него Ирена Георгиева, тримата сме създатели на фестивала. Но то сега първо издание фестивала, да? Първа година. Първа година, да. Всеки месец има състезателна вечер. Всеки месец, да, но аз говоря за изданието. Вървим към първо голямо издание годишно. Първо, да. А пак могат присъстват всички или не? Желаещи? Абсолютно. Всички желаещи. Входът е свободен, както и няма и такса за подаване на филмите. Това го казвам с риск да се повторя отново. Абсолютно всеки може да дойде и да участва, стига филма му да е до 11 минути. Това е много важно, защото и при нас няма такса и филми безплатни, защото има фестивали, къде трябва да вносиш такса и освен това билет и много други неща. Разходи, пътни вход и така нататък. Така че при нас няма такова. Да, разбрах, че и при вас няма. Няма и аз мисля, че ние правим фестивал и вие правите фестивал за хора. Защото ако хора трябва да платят за билет, за нещо друго, това вече става много сложно. Става много сложно. Ние правим фестивал за свободни артисти, ентусиасти на тема кино, студенти доста участват при нас, както и утвърдени някои режисьори, но всеки е добре дошъл. Браво. Саша, ти пазиш някакви семейни традиции. Аз виждам това нещо. Защото, виж колко... ти израснал в много хубаво семейство. И много добре познавам твоята майка, великолепна Катя, мама. Благодаря. Прекрасна. За съжаление не познавах баща ти, той почина. Но какво родители... по принцип, за теб родители, семейства, дали каква основа за теб? Как ти смяташ? Значи най-важната основа, която съм взел е отговорността, бих казал. Тоест, когато почнеш нещо, когато правиш нещо, независимо дали професионално, независимо дали в киното, ако искаш сериозно да се занимаваш с него, ти от самото начало трябва да си напълно наясно, че трябва да постъпиш много отговорно, от началото до края. Сега винаги може да има някакви промени, но да не се отмяташ, да си много сериозен, да спазваш срокове, да бъдеш отговорен с една дума. Това е много важно. Това е много важно качество изобщо човешко да си отговорен, което в много хора липсва, за съжаление. Но отговорността, това е много важно нещо. Да. Мама ти продължава работи. Продължава. Да. Тя преподава, да? Тя преподава в ЮЗУ Благоевград, свързана такива... С кино. 5 предмета, свързани с кино. Да. Значи ви такова киносемейство, ти израснал в киносемейство и продължаваш тези традиции. Кино и писателство. Кино и писателство. Ти пак пишеш като твой баща, ти пишеш сценарии сам и сега така плавно идваме към твоята нова работа, да кажем така, киноработа. Ти планираш. И сега малко поговорим за тая работа, за този проект, защото много интересно. Аз четох анотация, то свързано с история, с турското робство и може би да кажем трагична история. Определено село трагична. Оряхово, да. Ти имаш връзка с село Оряхово? Аз съм там, част от рода ми беше оттам. Имаме един имот, ходил съм там безброй пъти. Във въпросната пещера съм влизал над 10 пъти. Почти до самия и край, защото тя е трудна, тя е абсолютно дива, неосветена, необезопасена пещера. Трудна, нали, има срутвания, била е по-дълга, сега мисля, че е около 309 метра. Така че там трябва да влизат малко или много подготвени, физически здрави хора, защото пещерата не е лесно проходима. Може да се стигне почти до края, повече от 300 метра. Е дъното и сега вече има и някакви пролуки вече, ако влизат професионалисти там, не знам какви зали могат да се открият. Тя не е много добре изучена. А сега разкажи за тази история. Какво беше, какво случилось тогава, в миналото? Да, сега тази история, тя се предава устно, не е, значи първият аспект на филма, тя не е строго документирана и описана. Има няколко различни версии, които не са добре изучени. Не се знае коя точно е истината за тази история. Аз затова се връщам с този филм малко, нали, аз по принцип съм насочен към игралното кино, но този документален филм искам да го направя, като той ще има няколко аспекта.
Значи, първият аспект е да се стигне максимално близо до истината. Какво точно се е случило в тази пещера, защото така най-разпространената версия е, че действието, тази трагедия се е разиграла втората половина на 18 век, преди освобождението на България. И какво случилось там? Значи, има много версии, но примерно ще кажа една базова версия. Една кърджалийска банда се готви да нападне селото. Значи, те са наричани, мисля, че още Хаити по това време. Някой ги предупреждава и цялото село, което е било, може би, към 500 човека тогава, се скрива в пещерата, която е много близо до него, но е така, ако не знаеш, няма как да разбереш точно къде. Кърджалийската банда идва в селото, не намира нито един човек, но оглежда къщите, разбира, че те са напуснати много скоро, задържа се там, задържа се в това село, започва да наблюдава наоколо, минават много дни и там някой излиза от пещерата да търси храна или примерно си мисли, че бандата си отишла. Те го виждат, намират отвора на пещерата, който е 1 на 2 метра. Малък е, трудно се влиза през него. Запушват го с сено и запалват сеното и всички вътре, там не се знае точно колко души, изгарят, тези, които са по-близо изгарят живи, другите се задушават. Всичките до един. Голяма трагедия. Голяма трагедия. Сега това нещо, значи първо искам да кажа, че освен всички... Но това е реална история. Сега ще кажа, освен всички тези слухове, т.е. не слухове, ами устни предания, значи тази пещера е посещавана през 1978 година от официална пещерна експедиция, която е документирала всичко, което. Значи вътре е намерен огромен брой човешки кости. Черепи, големи бедрени кости и така нататък. И цялата пещера от самото начало до самия и край е много тежко, силно опушена стените. Имат много дебел слой сажди, който е останал. Значи, независимо според коя версия се разказва, подобна трагедия се разиграва. Тоест, това с костите и с опушването, това е документирано от тази пещерна експедиция, която са били от професионалисти. Сега имена ми е трудно да говоря, не мога да помня. Но, значи, подобна трагедия там се разиграва. И нашата идея, аз имам съмишленик, с който този филм ще го правим, независимия журналист Георги Тодоров, с който търсиме спонсори. Всякакъв тип, търсиме частни спонсори, евентуално ще кандидатстваме и в Националния филмов център за бюджет, но искаме да направим заедно с него този филм. А филм колко минути? Ние планираме го до половин час, 28 минути, като основно ще търсиме там, защото село Орехово, то е известно своите столетници. Тоест да съберем максимално информация, да я пресеем и да видим коя история може да се доближи, кога се е случило това, колко души са изгорели вътре. Тоест в търсене на истината малко. И второ, запечатване на тази трагедия, защото тя иначе, ако не бъде запечатана в филм, тя ще още няколко поколения и тя ще изчезне. Ще изчезне. Тя ще изчезне, да. Много интересна история. А по принцип, ти откъде узнал тази история? Аз там съм ходил в самото село много пъти. Там разказват, хората. Там разказват. Част от рода ми е там. Ходил съм в пещерата пак над 10 пъти. Тя наистина е опушена до самия край. В смисъл не говорим за естествено образувано някакво като черна наслойка. Тя е като след много тежък пожар опушена пещера. Има някаква плоча върху нея, има снимки в интернет, в памет на хората, които са изгорени от османлиите. Така пише. Има един кръст. А кръст поставен кога? Не знам кога точно е поставен кръста, но доколкото знам от доста години, от много години, може би дори е поставен в средата на миналия век. Това нещо си стои там като ориентир какво се е случило. Не като ориентир, ами значи някакви хора знали тая история и решили да увековечат памет. Всички знаят тази история, просто тя не е документирана по години, не се е ровил никой да стигне максимално близо до истината. Кога се е случила, как се е случила. Атанас Калинов, покойния, който там описва история на селото, също споменава в неговите книги. В неговите книги се споменава, че тази история е открита в много писмени работи на ученици от началото на миналия век, запазени. Тоест, от много дълго време се говори за това нещо, но то не е добре изследвано, документирано като исторически факт. Архив. Има ли някакъв архиви? Има ли някакви
документи. Би трябвало да има някакъв архив там в самото село, но ние също така разчитаме много на разкази, на интервюта, включително на столетници и съответно техни спомени, кой ме разказвал, какво може да се извлече, каква е била да се доближим до истината, така да се каже. А как смяташ, тая история единствена ли или много подобни истории в България? Не разкрити, да кажем така. Точно такава са изгорени хора в пещера, толкова хора, аз не знам честно такава история. Сигурно не е единствена, но за съжаление не е добре документирана. Тоест тя се размива от устни предания, т.е. тя не е описана както трябва. Но там аз четох две версии. Да. Една версия и бягали от турското робство и втората версия, друга версия има. Но разминават се версиите. Да, малко разминават се. А как ти разкажеш за двете версии? Аз чрез интервюта, зависи вече какво ще кажат хората, искам да се пресее тази история, да видим до коя версия истината по разкази се доближава максимално. По-вероятно е това, което разказах за кърджалийска банда, наречени още хаитите, преди освобождението, втората половина на 18 век, и самият Атанас Калинов в неговата книга пише, че тази версия е много по-правдоподобна. Защото според другата версия това се е случило много по-назад, 2-3 века. Тя е свързана вече с потурчването, че там отиват да ги потурчват, те се скрият в пещерата. Но тя не е по-скоро... Не искат да приемат, но тя е по-скоро измислена. Значи това, което Атанас Калинов описва в книгата, това, което е най-правдоподобно е, че селото, това става при нападение на кърджалийска банда, те са наричани хаити, мисля. А те се, вероятно, бяха много жестоки. Да, те са много жестоки. И затова хората се скрили там. Те са отцепени от турската власт, имат си свои правила и в още са разбойници. Те не са и... Няма правила при разбойниците. Няма правила. Те ограбват, убиват кърджалиите. Както Вера Мотавчиева също така ги описва много подробно тяхната история. Много интересно. По принцип това е идея и за игрален филм. Мисля съм си за игрален филм. За игрален филм, защото това е много интересен сюжет, малко с такива тайни изследвания. Неустановен до край, неизучен, неизследван, непроверен. И там искаме да се заровиме. Първо, като памет да остане този филм, но искаме да стигнем и максимално близо до истината. До истината. Какво точно се е случило. И оттам, може би, да започнете игрален филм. Живот и здраве, първо документален трябва да направим. Да. Първо документален. Но аз пожелавам голям успех на този филм, защото проект много интересен и такъв реално жизнен, човешки проект. Човешки, и аз пак казвам в лицето на независимия журналист Георги Тодоров, имам съмишленик, той също е много иска този филм да го направим, с неговото пълно съдействие ще стане всичко. Ти разкажи за своите предишни филми, пак документални или игрални? Аз имам документални, имам експлоатационни филми, така наречените, които т.е. експлоатационният филм се състои примерно само от кадри, които аз съм взел. Те са по-странни, използват разни крайни, такива по-крайни теми. Аз съм правил по времето на COVID няколко експлоатационни филма, но имам и документални филми. Преди съм почнал, имам и експериментални филми, това говорим преди години. Но в последно време, съм се насочил, завърших 6 късометражни игрални филма и сега ще почвам 7, 8, живот и здраве. А ти обичаш ли късометражни филми? Аз разбирам, че ти обичаш. Много обичам, да, много. Но ти е сложни, трудни, защото трябва в малко време да сложиш сюжет, идея, много сложно. Мен не ми е трудно от гледна точка на сюжета, по-скоро там имаш повече време, тъй като аз се броя за независим творец, никой не би се бърка, имам някакви спонсори с малки суми пари, но не давам никой не давам да ми се бърка в сюжетите. Тоест аз си ги подготвям много прецизно, дълго време и когато озрее, така да се каже, един филм, пак зависи от мен, в моята глава, когато напълно озрее, се опитвам да го реализирам. А актьори как подбираш? Актьори подбирам най-вече по усет. Първо гледам техни изяви, разбира се, по интернет почва всичко. И не мога точно да определя, когато съм гледал нещо от някой актьор, така известно време, примерно, независимо дали е някакъв перформанс или скетч,
Просто усещам, казвам, искам този човек да играе в моя филм. Почвам да преговарям. Последният ми филм беше с Антон Колев, едно младо момче, изключително талантлив актьор, и с Лариса Койнова, също относително млада жена. И той сега по фестивали първо се участва в фестивали, но аз съм доста доволен от крайния резултат. Той съвсем скоро, преди няколко месеца, беше завършен окончателно. Виж, режисьор, това е като диригент на оркестър. Той всичко трябва да знае, всичко трябва да може. И кажи, какво е основно качество на режисьора? Защото не всеки човек може да стане режисьор. Значи режисьора има страшно много качества, но ако се започне от самия процес, режисьора, без да прозвучи, как да кажа, арогантно, той трябва да е доста голяма индивидуалност, да може да ръководи хора. Той трябва да може да ги организира, той трябва да може така да запали актьора, че ролята да влезе под кожата му. Актьора трябва да му стане, да стане негов съучастник, не просто човек, който се явява, който играе там, който прави някакви неща в определено време, за някакви пари или без пари, това няма значение. Той трябва да бъде съучастник, ако мога да употреба тази дума, на режисьора, т.е. той трябва да влезе много дълбоко в самия сценарий, в ролята и трябва да има много голямо желание тази роля първо да я пресъздаде, второ тя да бъде предизвикателство за него. Тоест не просто да изиграе някой скучен, банален персонаж, който, нали, примерно го е играл много пъти, случва му се. Тази роля, съответната роля трябва да бъде, дори да има конфронтация с нея, както казва Сергей Айзенщайн, който теоретизира монтажа. Самите кадри в един филм, той така го нарича, трябва да се конфронтират. Тоест да има някакъв, той го нарича лек сблъсък, конфронтация, дори кадър след кадър след кадър, за да бъдат интересни, за да не са скучни, банални, да не са посредствени. Няма дълги моменти, такива. Не, може да има всякакви моменти, но трябва да има, той нарича конфронтация между кадрите. Аз може би оттам съм го взел това нещо и мисля, че актьора трябва да има някаква конфронтация с ролята. Тя да е предизвикателство. Не просто да иска да изиграе, малко да му е трудно да мисли как точно ще стане. Защото това го въвлича в образа. А музика? Музиката е много важна. Да. Музиката е много важна. По някой път може, разбира се, и без музика много неща да се... Примерно тишината в киното. Няма да забравим един цитат на Акира Куросава, големия японски режисьор. Той, доколкото знам една такава история от книги, от учебници, нали? По време на снимки, там някакъв негов асистент, техник, казва, нали, искат тих кадър, тишина, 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 тишина. Акира Куросава му казва, добре, но как ще изобразиш звукът на тишината? Да. Тоест тишина имаш само когато е спрян микрофона на камерата. Иначе тишината има някакъв звук, някаква динамика. Може да е много малка, много странна, може да е шум от вода, може да е атмосфера. Но според Акира Куросава тишината се изобразява чрез тишина звук. също музика, звук. Да, тишината се изобразява със звук. Със звук. А как смяташ, какъв успех определя филм? Зрители или по принцип сюжет? Сюжетът е пряко свързан с зрителите. Първо трябва да е оригинална история, да е така невиждана, нечувана, да е нещо изключително интересно, въпреки че, както казах миналия път, темите са ни и същите, трябва да са представени по много интересен, оригинален начин. Това е основното в сценария. Както казва Хичкок, ще цитирам, значи всичко започва от три неща. Добър сценарий, добър сценарий, добър сценарий. А ти си и сценарист. Аз съм винаги сценарист. Винаги сценарист. Ти измисляш това и пишеш сценарий. Да, измислям. Защото това много полезно след това за работа, така ли? Когато режисьора е и сценарист, той има много големи предимства, защото докато пише сценария, той може да си представя актьори, ситуации, дори от гледна точка, от финансова гледна цялата точка. Картинка. Цялата картинка, дали ще с какъв бюджет ще. Тоест, това не е да вземеш нещо написано и да мислиш как да стане. Тоест, ти докато го измисляш, ако си сценарист и режисьор, ти го визуализираш. След като, нали, примерно, аз знам, че
аз това нещо искам аз да го направя, затова му пиша сценариите, т.е. аз го визуализирам, дори почват актьори да ми се въртат в главата, звук, музика, движение на кадъра, в движение се измисля и режисьорската книга и всичко останало. Много интересно. Много интересно. И точно много интересно за младите, които искат да започнат да следват точно режисура или... Да. По принцип, кино винаги е изкуство, което привлича. А как мислиш, по-важно кино или театър, според теб? И двете си имат своя чар. Киното, значи театър е много по-тежък за актьора. Там няма дубли, там нямаш право на грешки почти. Или ако направиш една грешка, нали, прави лошо впечатление. Киното вече има много различни техники за превъплъщение, въпреки че всички техники казват, че в основата си тръгват от Станиславски. Вече са разработени актьорските по различен начин от Ли Страсбърг, Стела Адлер, Станфорд, Майзнер и така нататък, но в основата си Станиславски въвежда всъщност автентичността, т.е. актьора не просто да играе, да намери в себе си състоянието, емоционалното състояние, да се свърже с него и да го извади, т.е. емоционалната памет идва от Станиславски, от театъра. Да, и браво на Николай Осипович Мусалитинов, той точно систему на Станиславски применил в България. Да, точно, той беше първи. И аз харесвам също и театър, и киното, но повече обичам, разбира се, кино. Това е професия. И ако, например, ти може да пътуваш някъде в миналото, начало, да кажем, по време на Чаплин. Да. Какви филми, може ти знаеш някакви филми, които реално харесваш от тези, от старите? От тези? От стари. Неми филми, да кажем така. Ами, както ти спомена, самия Чарли Чаплин е ненадминат в тези филми. Той е ненадминат, защото той създава трагикомедия. Той е комичен и трагичен образ. Невероятно улавя нюансите, само визуално, защото нямато кино, там почти няма музика, няма говор, т.е. всички изразни средства на киното, визуалните изразни средства се раждат именно в епохата на нямото кино, защото там историите трябва да се разказват само единствено чрез актьорска игра, ситуации, не може да си помогнеш с диалог, с нищо. Тоест, визуалните изразни средства на киното всъщност се раждат в нямото кино и не случайно в много учебници по режисура. Едно от основните упражнения за начинаещи режисьори е да разкажат една любовна история без звук, без думи, без диалог. Чисто визуално. Ние много се гордеем, че Валентин Стамов представи точно нямото кино в Българии със своите композиции. Да. Той написал химн за нашия фестивал и по принцип аз също обичам старото кино. И, например, ако ти идваш там 60-те години. 60-те години. Да. Какъв режисьор искаш да видиш или какъв актьор и от какъв филм? От тези години. Не задължително български, от всичките. 60-те години. Да. Така пътуваме с машина на времето. Пътуваме с машина на времето. Много са. Аз съм много любопитен за началото на Роман Полански, един също голям режисьор, който прави 60-те години на няколко много. Дам бебето на Розмари, който всъщност е филм на ужасите, но нали, минава за класически. Така че много са режисьорите, които преди да станат легендарни режисьори, всъщност са почнали 60-те години и много от тях, почти всички, като Спилбърг, Копола, Роман Полански, Стенли Кубрик и много други са почнали, между другото, с късометражни филми. Тоест, те са имали по 5, 6, 7 късометражни филми. И след това към такива големи преди да направят първият си игрален филм, те винаги започват не случайно с късометражно кино, а някой като Роман Полански, той направи преди там 7-8 години или нещо такова, отново един късометражен филм. Тоест, той въпреки всички продукции, които снима и въпреки игралните си филми, той не се е отказал и от късометражното кино. Има и такива режисьори. Ако минем на 2000 години, начало на 2000 години, пак с машина на времето. Това е доста по-близо вече във времето, но... Или там 90-2000 начало там. 90-та, за мен 90-те години са много, там много легендарни филми се раждат в киното. Те са много особен, такъв точно това десетилетие, много плодотворен, много особен период в киното. Раждат се много от легендарните филми, всъщност се раждат 90-те години.
Но аз съм любопитен, нали, примерно за Куентин Тарантино много, за неговия. Тарантино, да. Чел съм много неща за него, но примерно с него бих се запознал, въпреки че и Оливър Стоун също така той също е доста голям режисьор. Оливър Стоун всъщност прави за мен най-добрия филм за Виетнам. Прави някога Взвод, неговия Взвод от 1988, ако не се лъжа. Много интересно. Една моята позната направила филм, аз много добре познавам, с Шон Стоун, негов син. Тя направила един късометражен филм в Америка. И той спечелил на нашия фестивал награда. Не го знае. Да, то беше преди, може би, 7 години някъде там. И така че Оливер Стоун реално гениален режисьор. Гениален режисьор, да. Да. А сега, днешния ден. Така. Какъв филм или режисьор харесваш? Аз в днешни дни съм малко... Не гледам всичко, сега нямам време за всичко, но един мой късометражен филм, не последния, предпоследния, всъщност беше провокиран от един филм "Зона на интерес" се казва, който е за Холокоста. Сега няма да казвам имена на режисьори, няма да разказвам, но там идеята е, защото, нали, че един човек, няма да казвам режисьора, който искаше го намери, беше направил, нали, филм преди няколко години за Холокоста, което е, нали, малко звучи безумно след филми като "Списъка на Шлиндер", "Пианиста", "Сивата зона" и така нататък, т.е. легендарни филми за Холокоста. Той обаче беше дал цялата картина на лагера Аушвиц само единствено чрез звуци, нали, семейството на коменданта, което живее на една стена и цялата трагедия няма нито един образ от нея. Тя е презададена само чрез звук. И това ме провокира мен да направя предпоследния си филм, целият разказ да тече само чрез оскъден диалог на героите и чрез звук. Защото звука в киното по принцип налага готови визуални модели, не е като литературата, която провокира абстрактното мислене. Но киното е много интересно, че има няколко свои средства също за провокиране на абстрактното мислене. Едно от тях е звука. Тоест нещо, което без да го виждаш се случва само чрез звук, ти провокира съзнанието ти самия да си изграждаш някаква визия. Всеки може да изгражда различна визия на образи, на актьори, на ситуации, но това се провокира чрез звука. Друг способ за провокиране на визия, който използва, пак ще спомена Куентин Тарантино в "Глутница кучета", е нещо, което не се показва. Само се говори за нещо, което не се показва на екран, както там се говори за този кървав обир, който не е даден нито един кадър от него. Но зрителят е провокиран да го изгражда в съзнанието си по какъвто начин си иска. Тоест, той малко или много в това отношение киното провокира абстрактното мислене по подобен на литературата начин. А какво мислиш за съвременно българско кино? Българското кино? Как мислиш? Има интересни неща. Нали, почти всички филми са български на нашия фестивал. Така че съм попадал на много интересни, стойностни филми. Сега това е няма да споменавам имена, това е моето субективно мнение. Така че, но българското кино има един такъв малък проблем, че все още не е излезло от едни такива битовизми. Тоест, голямата история трябва да разчупи, не са разчупени много стереотипи. А според мен, знаеш какво са актьори? Мисля, че актьори трябва да се научат от старите актьори, като там Стоян Комутов, Георги Парцал, да научат да играят истински, а не изкуствено. Много изкуствено в киното. Това е. Права си, но както беше казал един пак от великите режисьори, актьора е това, което режисьора направи с него. Малко или много, т.е. това по никакъв начин не обезсмислено обезценява неговия талант, но режисьора е негова отговорност да го въведе, да го насочи какво иска да играе или дори ролята да му влезе под кожата. Така че това малко или много режисьора трябва да бъде, пак казвам, много отговорен, голям организатор. Това е проблем на режисьора до голяма степен. Благодаря, Александър. Знаеш, ние направили един екскурс в киноистория и много ти благодаря, много възхитена от твоите ерудиция, от знанията. Това е много приятно. Защото по някакъв начин режисьори не знаят какво да говорят. Те могат да говорят само за своите филми. Разбираш се, има и такова нещо. Така че благодаря ти много и
Пожелавам успех на всички твоите проекти, успех аз на благодаря фестивал. И желая успехи на вашия фестивал, който е прекрасен. Надявам се и до година да ме поканите в журито. Задължително. Така че се надявам. Той е доста развит, но още повече да привлича още повече хора и внимание. Искаме много да развием още. Има желание. Дай Боже, дай Боже. Благодаря ти много за участието и при нас в студиото беше режисьор, сценарист Александър Томов. И с вас беше Елена Табанова-Димитрова. И пожелавам много здраве, щастие и всичко най-добро. Довиждане и до скоро!